Движението на МПС-тата по шосетата. За тези, които не знаят какво значи МПС-та, на български това значи моторни превозни средства. Войната е направо и започнала, затова оркестъра няма кой да ме гледа и ти даваш ми военно положение на шосето с музика ми го правиш, като интелигентни хора. Нали разбираш? Не жижава. Точно така, катастрофата още не е станала. Страшно. Страшно. Моля ти се. Не ди, бе. Лекич, бе. Не ди, настрихвам, бе. Така. Стига. Слушай си, слушай. Също като в 13-та година, войната. Господин докторе, в държавна болница ма завидете. И там мама... Още малко така. Мама, така още малко. Ако обичате за известно време, мама, настанете. Защото камион ме блъсна, трактора ме гази, багер ме товари в една лека кола. Камион ме блъсна, трактора ме гази, багер ме товари в една лека кола. Караше Юри, карай по-нагоре, там на байра става панаира. Караше Юри, карай си колата, само гледай да си не щупиш главата. Гумите са слаби, за млади другарки са взима други мерки. За стари баби гумите са слаби, за млади другарки са взима други мерки. Караше Юри, карай по-нагоре, там на байра става панаира. Караше Юри, карай по-в десно, да не ти се види шосето тесно. Ако пиеш бира, хич не иди шофира. Хаси пина вино, направо си на кино. Долу алкохола, пийте кока-кола, шведбоза и сода, само гола вода. Караше Юри, карай по-нагоре, защото зад байра ще стане панаира. Караше Юри, затягай си колана, да не си щупиш главата в волана. Камион ме блъсна, трактора ме гази, багер ме товари в една лека кола. Камион ме блъсна, трактора ме гази, багер ме товари в една лека кола.